Любо Инчев, много ми е приятно, че заставаш пред нашата камера. В време на пандемия продължават градските първенства в София при засилени мерки за сигурност, което прави чест на делегатите, на Български футболен съюз, на всички. Как протича един футболен матч при тия засилени мерки в градското първенство? Сега, добър ден на Евима телевизия, Купа. За мен е огромна чест, нали, благодаря за вниманието, което оказвате и на нас, служителите и длъжностните лица на Български футболен съюз. Всяка седмица се събираме, обсъждаме какво е положението в страната, епидемичната обстановка, съответно децата в какво съотношение и състояние са заедно с клубовете, и се взима решение за това как и по какъв начин ще се провежда. Има основни правила за това нещо, за провеждането на всеки един от мачовете и местата на провеждането им. В случая ние се намираме тук на Футбол 9, първенство за Футбол 9 за деца, родени 2008 година, ако не се лъжа. 2009, прощавайте. Съответно, тук е взето решение родители да не влизат, като те седат отвънка. За съжаление, нали, не могат да участват в премежията и емоциите на своите деца, но такъв е реда за тяхно добро и съответно, нали, за спазване на реда и регламента, нали, спрямо епидемичната обстановка. Допускат се хора само, които могат да отразяват евентуално мачовете, като вас или някои от родителите, които предава на живо. Използваме предпазните мерки, които са необходими. Децата се уважават, седят на дистанция. Гледаме да спазваме всички условия по това нещо. Хубавото е, че когато има на открито мачове, според мен е по-лесно. Тук балона предразполага така с добрата air conditioning, така да е почти на открито. Трябва ли според теб да продължи да се спортува в време на COVID-19? Сега, аз по отношение на спортно-техническата част, чисто футболната, не мога да взимам отношение, но това, което разбирам и чувам лично, като служител, нали, човек, който се върти непрекъснато покрай футбола, е, че децата губят много от това, че не играят. Много губят от това, че не играят. Знаете в какво време живееме, смисъл, използват повече, седят на компютрите, залежават, застояват. Това за футбола е така, смисъл, не е окей. Знаете в какво динамично време живееме. Футбола се промени, нали, съответно стана по-бърз, по-агресивен, повече физическа сила и съответно това се отразява. Това седене се отразява на всички деца във всички възрастови групи. Юноши, деца, по-малки деца, нали, мъже не коментираме, ясна е работата при мъжете. Така че смятам, че ако може да удържиме до края, особено ако може да удържиме до края на футболното първенство, да запазиме така, смисъл, контрола върху това нещо и съответно да доиграеме кръговете. Това е моето лично мнение. Нали, надявам се, пак казваме, да не се промени обстановката и да запазиме децата добре. Аз нещо друго обаче забелязвам, така като човек, който и аз съм близко до децата, до треньори, до малките футболисти. Значи, ако не се провеждат такива мероприятия, те самите деца ходят и се събират заедно при не спазване на мерки, играят футбол по градинки, по игрища, които не са лицензирани, нали, не са под егидата на БФС. По-добре е да са организирани нещата и тогава е по-лесно и за самите деца, родителите знаят, спазват се някакви мерки, докато самите деца не може да ги спреш. Абсолютно си прав, съгласен съм с тебе. Знаеме, че децата трудно се удържат, нали, желанието им за игра, в каквото и да било, няма значение. Така че може би е по-добре, когато е организирано, следено, нали, това нещо. Така че адмирации за това, че продължиха, знаеш, че спряха U15, U17, защото децата пътуват в провинцията, хотели събират се, това е презумцията. Надявам се да успееме и да докараме до края първенството, защото, както казвате и вие, те ще се събират навънка, играят, пак обменят, нали, смисъл, така в игрите. Така че, смисъл, по-добре е да е организирано и следено.
И аз така мисля, добре, има ли нещо, което искаш да кажеш за, за хората, които работят, както се казва, зад кадър, хората, които са на всеки един детски матч, хората, делегатите, хората, които се занимават с организацията, с протоколите, всичко това. Да, да обясниш малко, защото тия хора са много важни. Това са, както им казват в Холивуд, поддържащата роля е много важна. Без, без вас нищо не става. Да, напълно си прав, така е. Значи обикновено ние седиме в сянка. Вие знаете, аз за себе си мога да кажа много, но минал съм по всички етапи, нали, в случая на, на футбола. Сега съм дежурен като цяло и член на спортно-техническа комисия. Всеки етап си е, как да ви кажа, в смисъл, различна емоция като цяло. Енергия се дава навсякъде. Значи като футболист е на, като съдия е различна, сега като дежурен отново изживяваш някакви емоции, нали, зависещи от тебе. Без тия хора не става. Няма как да стане без всички хора, които са зад кадър, включително и вие, нали, като отразяващи адмирации за това, че се, аз и на тебе съм го казвал и преди това, че отразявате и давате поле на, така, на, на комуникация за всички треньори, футболисти, виждам на нас включително, както е в случая. Ами трудно е, трудно е, но ни зарежда. Както съм го казвал винаги, работата ни зарежда. Екипа е много голям, ти знаеш, нали, до ръководството, нали, включително, на тях също се отразява това нещо, хабят се нерви, но футбол е магическа игра и въпреки нервите, нали, на терена и войната, която се води, така метафорично казано, след това изпитваше много удовлетворение. Аз мога да кажа, като съдия, така преживявал съм 24 часа след матча, примерно осъзнавал съм какво ми се е случило, как съм го организирал, какво съм носил на плещите си, сега като дежурен, примерно отговорността, която е от другата страна. Въобще ролята на всички е много, много важна. Пак казвам, включително на вас, като се започне от футболистите и се стигне до, нали, така, всички хора, ето като господин Медилев, който е Георги Медилев, знаеме го всички, неговата роля също не е малка, картотеки, от най-дребните незначителни неща всъщност са много важни. Десетки отбори, десетки възрасти, просто стотици деца. Десетки възрасти, да, точно така. Всяко едно с проблемите си, различни са. Футбол е, пак казвам, много странно нещо и се развиват неща, които дори не са описани по някой път, нали, интересни работи. И общо, взето, това е. Знаеш ли кое е хубавото? Че ние в България, първо лошото е, че в България всички хора ги славяме под един знаменател. Като кажем, някой нещо не става, дали е централа, дали е федерация, дали е нещо друго, и всичко го славяме под един знаменател. В, ето сега в БФС, Зоналния съвет София и тук, работят много позитивни хора. Хора, които отворени идват, говорят, коментират, обясняват, което има комуникация. Затова аз лично ти благодаря на тебе като човек, който показваш качества и как трябва професионално да се работи, и отношения и всичко, за което и аз ти благодаря. Ами да, така е. Ние случиме от, така последните мухикани горе-долу, които са останали. Опитваме се да поддържаме една така скрита иерархия, която може би не се забелязва или може би не се долавя от публиката и от заобикалящите ни хора, но тя е много важна. Аз винаги съм смятал, че е важна. Независимо, че футбола се променя, нали, ние трябва да се учим и от по-големите, от по-старите. Така че това е, което мога да кажа. Цял живот си бил и футболен рефер. Това е много трудно, много сложно, и то с голям успех. Как се развиват нещата и как се променя футбола в България? Защото ти си преминал през много етапи, така на, вече с много голям стаж имаш. Ами, значи сега футбола, пак както казвам, се промени, стана много динамичен и много агресивен. Агресивен не е в този пряк смисъл, който, нали, хората може би го приемат, нали, да има така физическа агресия на самия терен, колкото самите футболисти вече станаха силови, много, виждате, смисъл, ако не знаят хората вътре на терена, нали,
големи мъже, които тренират страшно много, още от деца се набляга на тях, нали, развиват се техните физически качества, съответно и интелектуални, което също е много важно. Нали, може би преди 20-30 години не беше така, но вече се набляга хармонично на целия този облик на един, на един спортист. И съответно тази бърза динамика на промяна изисква бързи решения и от самите колективи съдийски. Ти трябва да си подготвен, готов, нали, с едно решение трябва да знаеш и да си го предвидил, защото, защото всички очакват от тебе. Когато спре играта, всеки се обръща към съдията и очаква да вземе някакво решение. Да, и толкова бързо стават ситуациите и после гледат го 20 пъти на повторение, анализатори, коментатори. Е, тук можеше така, те не могат да вземат решение, а тук трябва да го вземеш в реално време, което съдиите, колкото да ги обвиняват, трябва много да имаш бърз поглед и бърза мисъл. Значи ще ви кажа, аз съм имал така много емблематични мачове, но може ми един от най-емблематичните ми мачове беше в Своге. Винаги съм го казвал и го давам за пример на моите млади колеги, нали, които започват в съдийството. Значи имах ситуация, в която Ицо Йовов, който беше играещ треньор за Своге, матча беше бераж с клуб Безден срещу Караджинов, получи се конфронтация. Още преди да се получи въпросната конфронтация и навлизането му в наказателното поле, на мене ми мина като на лента през главата, че ще се получи подобна ситуация за ДУСП, нали, която аз отсъдих ДУСПа. Така че просто рефера може би трябва да е готов, трябва да предвижда малко, просто да предвижда нещата и да е готов с решенията си. Добре, Любо, много ти благодаря. Успех, успех желая от сърце. Благодаря ви на вас и на вашата телевизия.